Какво става, хора? Аз казвам Живко на 4. Днешния епизод е да прибираме дърва. Трябва да се помага, като се дойде на село. И аз в момента то и правя. Помагам на баба, на дядо. И пишете долу в коментарите дали искате по-често клипове с мене и с моя приятел, дето YouTube канала му се казва Hyperdona, ако беше случайно малко, че го забравях, Hyperdona BG Dona 2010 се пише в YouTube канала му. И да ни последвате в TikTok, в Instagram, и го знаете, и да дадете палец нагоре и да се абонирате за моя канал, естествено. И след малко ще завърна, като свърша с това цялото нещо. До след малко, хора. Еми хора, аз продължавам с влога. Той отиде там, дойде да ми помогне. Това е втори курс с други дървета. Там е тонконата, да слушаме музика. Пускаме от телефона. И да. А на душмани ех милиони за кокаина. Бърз. Питбул. И подгони го кучето. Секън. Айде след малко се върна. Така хора, продължаваме още мъче, девете чоу. Кога ще ходим до магазина? След 10 години. Тъй, приятели, Живко отиде там за дърва, аз съм тук при дървата, течи, а го слагам тук горе. Хванете се секоя, да наемаме коя, ведете се всичките, да ви ева пичките, ведете се всичките. Надявам се да виждате. Ой, велико, ми взел Нико, направи ми баница, деба твоята мамица. Ой, велико, ми си го взел Нико, направи я баница, деба твоята мамица. Грам, пичка, кило, кур, 3 кила ташаци. Айде на рамене, леле, твоите баджаци. Айде. Грам, пичка, кило, кур, 3 кила ташаци. Айде на рамене, леле, твоите баджаци. Грам, пичка, кило, цвера, 3 кила ташаци. Айде на рамене, леле, твоите баджаци. Имаш равна снага и те се надопага. Леле, жено млада, имаш равна снага и те се надопага. Престра си бега, мамо, сама си лега, а я, мамо, тая, уделата сая. Престра си бега, мамо, сама си лега, тая, мамо, тая, убелата сая. Ай сега! Велко се съблече, куро го извлече, Господа я пази, на коя и влази. Велко се съблече, леле, моторо го извлече, Господа я пази, на коя и влази.
Грам, пичка, кило, кур, 3 кила тъшаци. Хайде на рамен. Какво правите, бе, хора? Крам. Що не са камерата там? Щях да вземем как фъргам чувалите. Ай, давай, ще снимам. Ти слушай ама Влади Марков сега. Ако се чуи, че то няма звук, после на не спрости на тази песен. Ай. Да ви е, бати. Днес момента е ласа, кой се абонират. И да дойде сега една нацепена батка, направо ме ще фърли ударата. И така, хора, ние свършихме вече, просто забравих да снимам. Ще снима. Като го знам, че ще снима. Не, си довърша кадрите. И така, приятели, днеска поръчах едни гуми. Не ги поръчах, аз майка ми ги поръча. Хора, Да, гумите ще ме отри. Да, старите. Не дойдоха. то си приказвайте и там. Дай, и чакам друга мисъл. Хора, кой красота че дайде палец нагоре и се абонирайте за... За... Хайпер БГ Живко Дона 4. БГ Дона 2010 е прост.